Това ден продължава, уважаеми зрители. Фалшиви лекарства от името на доктор Людмила Емилова рекламират в интернет. Изкуствен интелект ни рекламира лекарства за отслабване. Решихме да се свържем с доктор Емилова, за да чуем нейното мнение, всъщност да бием алармата за това, че да, продължават фалшивите реклами на подобни медикаменти, които в някакви случаи сме чували, че могат да бъдат опасни за здравето ни. Но повече ще ни разкаже сега доктор Емилова, която се съгласи да я включим, макар и от разстояние, в нашия ефир. Драго ми е да ви видя. Надявам се, че и връзката ни е добра и ще се чуваме добре. Да, но се чуваме. Всичко наред е. Чудесно. Чудесно ви чуваме. Доктор Емилова, кога видяхте вие, че вашата самоличност буквално, дори и гласа ви, изкуственият интелект вече дава такава възможност, дори гласа ви е използван, за да се рекламира подобен препарат, наричан дори от някой чудоден за отслабване? За повече около 3 години вече, откакто започнаха да ме атакуват с такива фалшиви реклами и да свързват моето име с предлагани някакви хапчета, които са, не знам дали имат само бело брашно, бела захар или някаква боя отгоре, или са всъщност вътре имат някакви вредни съставки. Аз мисля, че хората трябва да разберат. Аз не предлагам никакви такива хапчета за нищо. Това, което предлагам на пациентите, е единствено и само българският лактобацилус булгарикум. Това е, което допълнително трябва да приемат под форма на пробиотици или профилактици. Защото те са изключително ценни и полезни за организма ни, за дебелото ни черво и ни предпазват от рак и други тежки болести. Разбира се, слагат някаква моя снимка от някакво телевизионно предаване. Класическа ситуация. Отдолу има интервю, в което аз говоря едни глупости, които не съм ги казвал никога в живота си, и предлагам някакви такива лекарства, които са за отслабване, са против паразити. Много често се предлага този препарат, аз моята снимка и нарисувам тук един червей до главата ми. Боже. Тези лекарства са скъпи. То съм кардиолог, ревматолог, вътрешни болести, здравен менеджмент. Ох, извинявайте, че се усмихвам, ама наистина да. Предполагам, че за вас също е много неприятно. Паразитолог, според това какво предлагат. Да. То съм ангиолог, защото се предлагат капчета, които прочистили артериите. Изобщо това, което е удобно на измамниците, както е удобно, така се напасват нещата и вашата специалност. И хората се лъжат. Аз мисля, че на моят гръб са спечели милиони, милиони евро и долари. Разбира се, леви и левове. И хората, които са така глупави, да кажа, или лесно доверяващи се. Наивни. Нека да ги наречем наивни. Да. Добре, наивни. Дават изключително много пари за нещо, което е нищо. Добре. Което не само, че не може да им помогне, да, но то може да им навреди. Дайте, ако трябва да обобщим. Първо, доктор Людмила Емилова нищо подобно не рекламира в интернет пространството. Ако някой види нещо подобно, да знае, че това е лъжа. Много често хората, които са познават мои близки, примерно сватовите ми, децата ми или мои пациенти, питат, верно ли ще докторката предлага това? Моите близки и пациентите, които са идвали тук, казват, тя никога не предлага такива неща. Но в същото време беше дошла една пенсионерка, бабичка, която казва, доктор, ти пие твоето лекарство за паразити, много съм щастлива, че успях да събера 500 лева, за да купя това нещо. Ама викам, това е лъже с мама. Аз не го предлагам. Жената се разплага и казва, толкова трудно си го купих, аз съм с една малка пенсия, докторке. Ужас. Знам, че тези мамници няма да се трогнат от това. Да, доктор Емилова, понеже отправихме призива, да, чуйте ме, да, отправихме призива да не се купуват тези неща, да не вярват хората и да не се поддават на подобни видеа в интернет. Искам на финала на нашия разговор, понеже сме в самия му край, да се отправите към хората по отношение на отслабването. Прибягва се понякога към лекарства. Вие сте специалист с дългогодишен опит. Никога.
никога, включително най-модерни диети, като аз и разлогам, смятам, че е вредно. Не предлагам семплутит, това, което сега е много модерно, хората, които имат диабет или тези, които са затластели, да го използват, за да отслабнат. Това може да доведе до медуларен рак на щитовидната жлеза, установено при изследвания с гризачи. Вече научавам, че и доста хора, които са тъпи и упорити и продължават да прилагат тези лекарства, имат вече рак на щитовидната жлеза. Тоест, нищо такова няма да ви помогне. Добре. Здравето идва тогава, когато се храним здравословно с здравословни храни, когато избягваме всякакви животински храни или ядем от тях по много малко, избягваме бяло брашно, бяла захар, храним се с цялостни растителни храни, сурови плодове, сурови ядки, сурови семена, сурови зеленчуци, фрешери, смути от тях, бобови храни, зърнести храни, семена и ядки. Това е. Благодаря ви, доктор Емилова, за отделеното време и за това, че се включихте в нашия ефир. Надявам се следващия път, когато се видим в ефир, да не бъде по повод на такива фалшиви новини, реклами, свързани с вашата самоличност. Които използват авторитета, който съм градила 31 година, както ще по клиниката. Никога за нищо не съм излагала пациентите си. Да, надявам се да сме помогнали на нашите зрители да се ориентират. Да. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, това беше доктор Людмила Емилова, диетолог, познато лице и от екрана и не само, по отношение на фалшивите реклами за различни лекарства за отслабване, като крадат нейната самоличност буквално и глас дори през изкуствения интелект. Сега, Кристиан Гилзари пък е тук при